Още камерата? Нали камерата? Да, ето. Гей. Виж пак на силиконче. Любчо ги прави на мармалад с най-яката пръчка на света. Най-яката на света. Най-яката. На микросиликонче. Хванах го. Ево. Пръчка лев и 20 до 5 грама. И силикончето колко е? 20 мм? Няма. Не, максимум 3 канта, да. Това ще ми вземе цялото лъкно. Пак ще скача. Пак ще скача, прекрати клипа. Да видим какво ще стане. Аз не знам как не е скъсала човек до сега. Защото ни е между зъбите, малка е примамката. А това така напълно, не знам колко е голяма тази штука. Не, около кило. Кило е малко. Пак ли отива да скача? Тук е сега. Ето я. Това така напълно човек. Уникално. Ето вадия. О, не е кило повече. Това си е добре штука. Може и кило и половина да има. Опа! Скъса ли? Скъса, да. Нищо. Отиде си.